През 1916 година генерал Иван Колев и неговата конница успяват да отблъснат и да запазят пределите на Южна Добруджа. Но за съжаление загиват 1013 войници и офицери, които днес почетохме, които са изписани всички до един като имена, са изписани на плочите зад паметника на генерал Иван Колев. Този ден е официално отдаване на почет. А смятам, че като добричли и като българи трябва това нещо да го носим в ума си и в сърцата си всеки Божи ден. Защото тези, виждате, на 500 км от нас буквално се води опустошителна война. И няма как да не си даваме сметка, че подобни са били събитията и в 1916 година. Така че, пак казвам, това, което имаме днес, е свободата, която трябва да пазим с всяка цена.